Своте клото му безскромно. Амбициите огромни. Време е Съединените щати да имат нов водач. Триумфиращ при победа, жесток при поражение. Вече го няма Никсън, когото да хулите. Той промени света, но загуби цяла нация и плати цената на властта. Другите може да те мразят, онези, които те мразят, не ще победят, ако ти не ги мразиш. В този случай се самоунищожаваш. От носителя на Оскар, Оливър Стоун, с участието на носителя на Оскар, Антони Хопкинс, Джон Алън като Пат Никсън, Пауърс Бут като Александър Хейк, Ед Харис като Хауърд Хънт, Боб Хоскинс като Джей Едгар Хувър, Дейвид Пеймър като Рон Зиглър, Дейвид Хайд Пиърс като Джон Дийн, Пол Сурвино като Хенри Кисинджер, Мери Стинбърджен като Хана Никсън, Джей Ти Уолш като Джон Ерликман, Джеймс Уудс като Халдеман. И една тайна не може да опази това правителство. Документи изчезват дори от този офис. Защо мислиш, че непрекъснато разследвам теб и живота ти? Президентството боледово от рак, който расте. Има разделение в държавата. Да, защото вие го създадохте. Младежо, знаете ли кой е велик герой? Абрахам Линкълн. Той обедини тази държава. Обичам този човек. Сър, Конгресът иска оставката ви по 4 члена. Не могат да ме свалят заради Камбоджа. Президентът може да бомбардира където пожелае. Ти си най-благородният човек, татко. Познавам истинската ти същност. Един мъж не се огъва. Аз не се огъвам. Аз се боря. Четири думи през 72-а. Скрих се, сгреших, съжалявам. Мисля, че трябва да му се прости. Колко още ще жертваш? До кога ние ще плащаме дълговете ти? Госпожа Никсън приключи. Никсън, филм на Оливър Стоун, 20 февруари, НДК, зала 1, 19 часа.